И здравейте, YouTube! Днеска ще снимам как се прави Chess Shop в един сървър. Много е хубав. Няма много хора, защото е нов. Както виждате, сега ще ви покажа как се прави Chess Shop. Тук пишете колко искате да е бройката на айтема. После пишете колко искате да е пари. Например 20. А това е за да селвате. Например пишете 15. И тук пишете някакъв предмет. Например диамант. Направих шоп. Обаче няма диамант. Ще напиша бак. И както виждате, имам диаманти вече 9. Ще ги поставя тук. 18, да. Сега. Пиши го манула. Един мой приятел ще дойде да купи. Идваш ли? И ето той ще ви демонстрира. Ето той ми купи, ми даде 20 лева, сега ще ги селне. И ги селна и вече получи 15 долара. Това беше от мене. Ако искате, абонирайте се за мене. Аз съм ютубър, който ще качваме още много хубави клипове. Всеки ден ще качваме по 2-3 клипа. Надявам се да ви хареса. Ще ви дам IP. Довиждане.